българския лекар. Искам да пожелая на всичките вас здраве, много спокойствие и много сили за да продължиме да работиме заедно тук, да даряваме здраве на хората. Поводът да се съберем е, че всяка година на този ден колегията на Българския лекарски съюз дава своя приз за лекар на годината. Тази година приза ще получи доктор Костадин Киричев, който е дългогодишен наш колега, с особен принос в развитието на анестезиологията и интензивното лечение в нашата болница. Искам да му честитя този приз и да му пожелая много здраве, дълги години да бъдем заедно и много лични професионални успехи. Сега искам да дам думата на доктор Първанов, председателя на регионалната колегия на Лекарския съюз, да отръчи наградата. Честит празник на 12.10.2016 година. Това е празник, който е обявен за лекарски празник. Свети Иван Рилски, лечител. И тъй като лекарите са лечители, и затова този ден е така обявен от Българския лекарски съюз. Всяка година по различна методика се определя приз, който има за цел да се наградят лекари с дългогодишен трудов стаж и допринесли за доброто обслужване на пациентите и съответно покачване и имиджа на самия лекар след обществеността, изпълнявайки своите задължения. От 2013 година за трети път в нашата болница има излъчен такъв лекар. Първият лекар, който беше излъчен, това е 2013 година доктор Демидил Чукалъджиев, след това доктор Мързевалова, и тази година имаме чест. Честа отново да се поздравим, че от болницата в град Гоце Делчев има лекар, който заслужава този приз, почетен лекар, във връзка с неговата дългогодишна практика и с неговия принос в обслужването на пациентите в региона. Радвам се много, че това е доктор Костадин Киричев, който е и дългогодишен, и един, така да се каже, учител и първоосновник в развитието на анестезиологията и реанимацията в град Гоце Делчев. И съм призван с голямо удоволствие, като председател на Българския лекарски съюз, да му подаря този почетен знак, определен от регионалната лекарска колегия, в чест за почет към неговата лекарска дейност, заедно с грамота и с един малък плик, който неговото съдържание е просто само жест на уважение. Нищо повече. Заповядай, доктор Киричев, искам да работим още заедно и да можем съвместно да решаваме проблемите. Благодаря. Малко по-неофициално от нашия скромен колектив от родилно отделение, с което работиш дълги години. Продължаваме още много да работим. Ще ме разплатиш. Да бъдеш такъв, да ми се да ни е толкова светло, да направите да си да бъдеш такъв. И ти си с детски детски, да ти много здрави дълги. Емоционален момент е този за мен. Първо искам да ви поздравя всичките с празника на българския лекар. И приемам това признание за моят труд дългогодишен, като част от екипа, с който работя толкова години.
Това признание не само за мен, а за всички вие, които сте тук и които в момента са ангажирани. Благодаря ви много. Надявам се още години напред да работим заедно и да осъществяваме нашата дейност в подобряване здравето на хората. Това е. Благодаря ви.